Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 14 октомври. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 290 са новите случаи на COVID-19, регистрирани в Пловдивска област за 14 октомври, според данните в единния информационен портал. Справката на РЗИ Пловдив сочи, че в болница се лекуват 36 пациенти, а на домашно лечение са 250. Сред новозаразените са 3 лекари, 1 стоматолог, 1 лаборант и 2 санитари. В 21 училища в областта са регистрирани 29 нови положителни случаи. Един случай на инфекцията е установени в едно детско заведение. Хоспитализираните пациенти от Пловдивска област към днешна дата са 561, като 487 от тях са на терапевтично лечение, 74 на интензивно, 53 са интубирани. 7 от пациентите на интензивно лечение са с завършен имунизационен статус по отношение на COVID-19. В резултат на COVID-19 са починали 13 души от 56 до 82 годишна възраст. 56 годишният пациент е бил без отразени придружаващи заболявания. Останалите са с съпътстващи болести. Само жена на 79 години е имала проведена имунизация срещу коронавирусната инфекция. Всички други са били без ваксина. Кметът на Пловдив Здравко Димитров се срещна с представителите на гражданския комитет, който беше учреден за да съдейства и следи за изпълнението на решението на Върховния касационен съд за подобряване качеството на атмосферния въздух в Пловдив. В нея участваха председателят на Сдружение Бизнесът за Пловдив Атанас Рогачев, адвокат Михаил Кимджиев, инженер Любозар Фратев, архитект Петкана Бакалова и Ласка Ненова от Сдружение БГ Бъди Активен. От страна на общината участваха също заместник кметът по транспорт Тодор Чонов, заместник кметът по екология Анести Тимчев. Адвокат Кимджиев представи гражданската инициатива и нейната основна цел да се предприемат ефективни действия от местната власт за опазване на околната среда за достигане допустимите нива на фини прахови частици в атмосферния въздух на града. От комитета настояват за възстановяване на измервателната станция Добаня Старинна за разкриване на линии на градския транспорт до индустриалните зони и логистичните паркове до околовръзното шосе и създаване на училищни автобуси. В писмото се иска да бъде премахнат безплатния паркинг за служители на институциите в центъра на града, като същевременно се открият буферни зони за паркиране. Предлага се също в дните с повишена концентрация на фини прахови частици да се пътува безплатно или с намалена цена на билета в градския транспорт. Община Пловдив съвсем скоро ще създаде обществен съвет за качеството на въздуха, като в него ще бъдат поканени за участие представители на неправителствени и обществени организации, съобщи още Здравко Димитров. Още по темата в сайта ни potv.eu. Вчера ви запознахме с питането на съветник от кауза Пловдив във връзка с така наречената инсталация с подцинкованите кофи на централния площад. Ето част от отговора на заместник кмета Пламен Панов. Подцинкованите кофи в конкретния случай са средство, с което авторката е избрала да се изрази. В езика на съвременното изкуство те имат стойност, например, на скулптурен обект. Те са модули от едно цялостно произведение, намеса в градската среда, която превръща тази среда в още по-атрактивно и интересно за публика и минувачи място. Конкретното произведение, инсталацията Връзки на Севдалина Кочевска, е част от едно традиционно за Пловдив събитие, каквото е седмицата на съвременно изкуство. Бюджетът за реализиране на проекта Седмица на съвременното изкуство и всички нейни инициативи, публични акции, прожекции, инсталации и изложби, случили се в периода 11-18 септември, е на стойност 31 660 лева. Бюджетът на проекта е неразделна част от утвърдения от Общинския съвет Пловдив календар на културните събития на Община Пловдив за 2021. Пълният текст може да прочетете в сайта ни potv.eu.
Община Пловдив напомня, че наближава 1 ноември, когато изтича срокът за заплащане на втората вноска от задълженията за данък върху недвижимите имоти, такса за битови отпадъци и данък върху превозните средства за 2021 година. Съгласно нормативната уредба, сроковете за плащане на задълженията за местни данъци и такси за битови отпадъци за 2021 година са както следва. Срок за плащане на две равни вноски. Първа вноска до 30 юни, втора вноска до 1 ноември. Невнесените в срок данъци и такси се събират заедно с съответните лихви за просрочие. Община Пловдив предлага годишният размер на данъка върху таксиметров превоз за пътници за 2022 година да бъде намален и от 750 лева да стане 300 лева. Това е записано в проекта за промяна на наредбата за изменение и допълнение на наредбата за определянето размера на местните данъци на територията на община Пловдив. Според текста на предложението, предвидено то с проекта намаление на данъка върху таксиметров превоз на пътници за 2022 година е с цел облекчаване на стопанската дейност на кръга от тези лица и ще осигури технологично време за организиране на дейността им за 2022 година. Предвид глобалната пандемия от COVID-19 и породената от това икономическа несигурност на фона на повишаването на цените на горивата. Промяната на таксата е и във връзка с подадено до кмета на община Пловдив искане от сдружение Асоциация на таксиметровите водачи град Пловдив, подкрепен с подписи на таксиметрови шофьори за нов размер на налога. Още по темата в сайта ни по.tv.eu. Добрите новини от Пловдив днес са икономически. Те дойдох от Стефан Стоянов, заместник кмет образование, бизнес, развитие и европейски политики. Като цяло върви една огромна трансформация в индустрията, специално в производството в региона и той в страната, разбира се. И ако 90-те години беше, нали, чудо и новина, че някой италиански бизнесмен отваря цех за шивашки цех някъде из страната, но в момента тези цехове повече са затворили и отиват извън страната, на тяхно място идват машиностроене, автомобилни части, електроника и какво ли още не е. Особено в региона, където Пловдив е най-наситения от към индустрия, от към производство регион. Тук се произвежда 10% от производството в страната е в Пловдив и над 71 000 души са заети в производство в Пловдив, което е повече, примерно, от София и Перник заети заедно. И от Варна и Бургас заети заедно. И тук концентрацията на талант е много висока, затова идват тук компании. Само последни 10 дена два нови фабрики, чисто нови отвори. Едната за оптика, много специализирана, много технологична, с високо платени специалисти. Това не е ли панагюрската фирма? Една от панагюрските, са 5-6 там. А, те са наруиха, оптико, електрон. Да, няколко са, но тези специално една от по-малките компании, които направо се преместиха. Панагюрище няма достатъчно хора вече, конкуренцията е голяма. Дойдоха тук и на откриването вече бяха нали 60 човека, трябва да станат 120. И честно казвам, щастливи, защото сами идват хората. Т.е. има хора. В момента се строят минимум 20 предприятия в региона. Средни и големи. Малките въобще не можем да хванем статистика никак. Говорим инвестиции над 1 милион евро. Проектите в момента, поне аз знам, за 10-ти проекта, които ще стартира следващите 6 до 12 месеца. И те първо преговаряме постоянно. Значи в момента нивото на интерес към региона и чуждестранен и български е много голямо. Почти не е имало такова, дори и след 2009-та нямаше. Което е добре, което ще промени економиката, ще дига заплати, ще дига стандарта. Но най-радващото всъщност от цялата тази история с инвеститорите е, че основната част от инвеститорите са представители на новата българска индустрия. Тоест 25 години след приватизацията и 35 години след славния фалит на комунистическата икономика, имаме чисто нова българска индустрия, която е конкурент на световните пазари, която изнася, която прави много пъти и високотехнологична продукция и която се развива с бързи темпове.
По досъдебно производство на районна прокуратура Пловдив са осъдени ВК на 58 години и ВС на 57. За това, че на 16 март тази година в град Сопот, област Пловдив, при условията на опасен рецидив са направили опит да отнемат чужди движими вещи, сумата от 77 130 лева от владението на пострадалия мъж без неговото съгласие с намерение противозаконно да ги присвоят. Районен съд Пловдив е наложил на ВК наказание от 1 година и 2 месеца лишаване от свобода, а на ВС наказание от 1 година и 3 месеца лишаване от свобода, като и за двамата е определен първоначален строг режим на изтърпяване на присъдата. Над 4000 метра текстилен кант, 2500 апликации и 1707 дрехи, имитации на световно известни марки, задържаха митническите служители на отдел Митническо разследване и разузнаване от ТД Митница Пловдив при проверки в района на ГКПП Капитан Райчо Войвода през последните две седмици. Капитан Петко Войвода, извинете, през последните две седмици. Имитирани са световните марки като Versace, Valentino, Gucci и Off-White. Всеки момент кризисният щаб ще оповести нови кризисни мерки. Отстоянието между масите в заведенията се увеличава от 1,50 на 1,60. Толкова ще трябва да стане и отстоянието между пътниците в автобусите. За тази цел превозвачите се задължават по най-бързия начин да купят по-дълги автобуси. Президентът Радев настоява да се купят шведски Volvo, Герджиков и Цветанов – американски Ford, а Георги Марков – Икарос. На 16 октомври, събота от 10 до 17 часа, музеят на авиацията в Крумово, филиал на Националния военно-исторически музей, ще работи с вход свободен по случай празника на авиацията и военно-въздушните сили на Република България. В празничния ден ще бъде достъпна за посетители фотодокументалната изложба 70 години полкова и базова структура в военно-въздушните сили на България. Любителите на авиацията ще могат да гледат и филма «Чудото» с сценарист професор Димитър Недялков и режисьор Марин Градинаров. Той е посветен на легендарния командир на 3-6 Орляк майор Чудомир Топодолски, един от летците герой, защитавали небето над България по време на бомбардировките от Втората световна война. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. А актуалната ни програма може да намерите в нашия сайт potv.eu.